Чули сте новината, нали? Най-новото предизвикателство в социалните мрежи е да повтаряш каквото ти кажат. Ще ви кажа, много е смешно. Така че днес ще се забавляваме с предизвикателството не казвай каквото казвам. Да започваме. Първо, баничките с банан са най-добрата закуска. Не го казвайте. Повторихте го, нали? Хванах ви. Следващото. Не мога да повярвам, че е почти 2025 година. Опа, пак го казахте, нали? Ето една трудна суперкалифраджилистикекспиалидошъс. Ако повторихте това, значи сте професионалисти. Добре, последно. Обещавам, че няма да повтарям. Ирония. И това е. Успяхте ли да не повторите нищо? Ако да, вие сте легенди. Ако не, добре дошли в клуба. Натиснете бутона "Харесва ми" и споделете това видео с приятели.